Здравейте! Днес ще ви покажа как да създавате персонализирани рамки за продукт, който е Тесте карти за игра. И сега ще ви покажа какво направих. Първо отворих един дизайн YouTube Thumbnail. След което кликнах на създаване на празен дизайн и потърсих в елементи или в дизайн Тесте карти. Отиваме на елементи и търсим Cardbox. Нека разгледаме снимките. Например, ето тази снимка би била много подходяща. След като е заредил дизайна, като кликна върху нея, отивам на редактиране на изображението и премахвам фона ти. След това от споделяне я изтеглям в PNG формат с прозрачен фон. Така, след като е готово, отивам на приложения и търся Image to Frame. Кликам върху него и натискам Избери. Тъй като съм надвишила лимита си, ще сменя акаунта си. Така, както виждате тук, имате право на 4 безплатни използвания на това приложение. Нека ви покажа как става. Трябва да изберете файла, селектирате го, отваряте го и кликате на Convert Image to Frame. И ето имаме своята персонализирана рамка, която можем да използваме за мокъп, като заредим нашия дизайн. И всичко става бързо и лесно в Canva, без нужда от Photoshop. Ако това видео ви е било полезно, много ще се радвам да го харесате и да го споделите с приятел, на който би му било интересно също. Благодаря ви и до скоро!